Здравейте! Както вече казах, аз съм Велика. И като един млад човек... Да, всички сме велики, само ако се мислим за такива. И освен, че съм млад човек, аз мисля, че съм също така и активен човек. И мисля, че моята задача днес е да ви мотивирам не само да младеете и да се радвате на буйната си младост, но и да сте активни и да работим заедно за нещо по-добро. Човек е голям, колкото са големи мечтите му. Това е едно от моите мота в живота. И защо е така? Защото аз съм от малък град в Родопите и съм участвала в много проекти на местно ниво. Например, направихме екопатрули, които следяха за чистотата в града. Този малък проект, който в град около 7000 души, прерасна в нещо голямо. Той не само подбуди мен да измислям нови идеи, да участвам в нови неща, но с него се класирахме на 10-то място в цяла България на едно състезание и от него тръгнаха още повече екологични проекти и самото съзнание на хората се промени. Затова и човек наистина е голям, колкото са големи мечтите му и не бива да се страхуваме, дори и да си помислиме, че може да направим нещо голямо. На къде трябва да го посочвам това чувство? Другото нещо, което смятам, че започна като малка мечта, беше основаването на една учебна компания по програмите на Junior Achievement. Ние бяхме един малък екип, който мислеше, че няма силите да направи нещо голямо, но ето, че ние спечелихме наградата за най-добра маркетинг стратегия от всички компании, които участваха на състезанието в София. И така отново доказвам, че наистина мечтите могат да ни водят към по-големи неща и по-големи цели. И другото ми мото. Дори и загубата може да се превърне в победа. Един път участва в състезание за ЕСЕ и можеше да отида до Англия. За мен е далечна страна и много интересно място да посетя. Но за жалост загубих това състезание и не спечелих и не отидох до Англия. Но... След няколко месеца получавам имейл, в който те ме канят да ида на другите части на проекта, в Македония и в Албания. Това е нещо, което обожавам. Тук виждате снимка от Македония, българската група. Загубата за мен се превърна в победа, защото преживях нещо невероятно. Страхотни приключения, научих много неща, запознах се с нови хора и така нататък, и така нататък. Все хубави работи. А оттам вече... От тези проекти Fit & Green в Македония и Албания влезнах в наградата за млади хора. Това е нещо много интересно, защото всеки човек се поставя цели пред себе си и неща, които го предизвикват. Предизвикателства всеки ден да растем и растем. Тук виждате снимка от приключението, което въплощава забавната част от работата по наградата, а това, което съм правила... си остава вътре в мен и моите лични цели ме вдигат нагоре и ме карат да си поставям нови. Другото мото е гледайте малко по-позитивно на нещата. Защо? Защото ако всеки върви с нагласта, че няма да успее, наистина няма да успее. И да мислим положително и позитивно не е както хората са казали. Мисли положително. Добре, положително няма да успеем. Напротив, трябва да мислим и да търсим начин да постигнем нещата, които сме си представили пред нас по всякакъв начин. Не бива загубата или провала да ни притискат надолу и да спират мечтите ни. Трябва по всякакъв начин да търсим варианти и да постигнем това, което искаме. Да търсим нови съмишленици и начини да успеем. Карма, бейби. Всичко се връща. Не вярвам точно в тези термини, кармични и така нататък, но в това, че всичко се връща, вярвам. Всичко, което съм вложила в себе си в проектите, които съм участвала и в инициативите, които съм взимала участие, на мен ми се е върнало стократно. И не е в някаква парична печалба или нещо материално, ами напротив. Един енергичен заряд, който мене ме повдига на крилете, разперва крилете ми и хвърча към нови идеи и хоризонти и още много придобивки, които наистина само в сърцето ми ще останат. Обожавам да пътувам, направих това. Обожавам да се запознавам с нови хора. Днес
пълна зала, отново продължавам и да правя това. И на последно място, но не по значение, хора и приятели. На всички места, които отивам или в проекти, в които участвам, аз не мога да отида и да си стоя сама и да си мисля нещата сама. Трябва да споделям, да се запознавам, да откривам нови хора, които дори поне на идейно ниво ще станат мои приятели. Защото когато един човек споделя идеята на друг, той мисли как да му помогне и да създадат нещо заедно. И когато всички започнем да работим заедно, ставаме приятели. И тук има една снимка от мултиетнически лагер, в който съм участвала, където се запознах скоро от различни култури, които станаха мои приятели и вече в тази всеобщо известна социална мрежа Facebook комуникираме и разменяме идеи. И другото нещо, което искам да кажа е, тук сме направили един плакат, обединили сме с дланите си, за да направим един плакат и едно цяло. Ние сме се превърнали в едно цяло. И затова мисля, че ако всички млади хора станат активни и мислят как могат да променят малко света, тази обща енергия ще се превърне в нещо голямо, което ще задвижи дори малък прогрес, който ще търколи големия камък и дай Боже да променим света. Това беше от мен. Благодаря.